Добре дошли в нашето образователно пътешествие, по време на което изследваме тънкостите на проблемите с ерекцията, известни още като еректилна дисфункция. Представете си, че не можете да получите или поддържате ерекция за задоволителна интимност. Именно това наричаме проблеми с ерекцията или еректилна дисфункция. Сега нека разкрием корените на проблемите с ерекцията. Те могат да бъдат физически проблеми с кръвоносните съдове, нервите или хормоните или свързани с психическото здраве, като депресия или стрес. И така, как да разберете какво причинява проблема? Вашият лекар е вашият водач. Лечението варира в зависимост от причината. То може да включва открита комуникация с партньора ви, лекарства или дори промяна в начина на живот. Воденето на здравословен начин на живот, обсъждането на притесненията с партньора ви и избягването на вещества като тютюн и прекомерно количество алкохол може значително да намали риска. Сега нека се задълбочим в причините, било то проблеми с кръвоносните съдове, нерви или други здравословни състояния като диабет или високо кръвно налягане. Предприемете проактивни стъпки за предотвратяване на проблемите с ерекцията. Откажете се от пушенето, ограничете алкохола, контролирайте кръвното налягане и поддържайте здравословно тегло. Основният симптом е трудност при постигането или поддържането на твърда ерекция. Но не забравяйте, че дори при този проблем сексуалното желание, оргазмите и еякулацията все още могат да бъдат възможни. Случайните проблеми с ерекцията са често срещани, но ако те продължават, може да са свързани с тревожност при изпълнение. Когато се съмнявате, консултирайте се с вашия лекар. Той може да проведе тестове, за да разбере вашата уникална ситуация, като провери фактори като хормони и нива на кръвната захар. Помнете, че не сте сами и че винаги има път към удовлетворяващ и здравословен живот.